всичко това с доктор Александър Златанов след 7:35 в нашия ден. След 8 часа пък ще погледнем към вътрешната политика на страната, какво се случва в парламента, ще заработи ли той в последния месец от своето съществуване, ще се разберат ли основните политически сили за това, кой да крепи кворума и защо да има ли кворум и да работи ли 42-то народно събрание до заветната дата 6 август, когато то би трябвало да се саморазпусне. Ще се случи ли това на практика, има ли договорка, истинска договорка между политиците и държат ли те на последната си дума? Дали изборите ще бъдат точно на 5 октомври? Какво ще се случи в Българската социалистическа партия? Наистина ли Сергей Станишев е решен след 13 години начало на партията да остави свой наследник, който да я оглави? За всичко това ще говорим с двама депутати в нашето студио. Въпросите са много. Отговорите очаквайте след 8 часа. Сега време за музика и след това преглед на печата в нашия ден. Пусть без теб дума, аз не плача.